как да пробвам. Ето кипи разчистването на мазето със все сила. Днеска имало и буря, в селото няма ток. Това ние ще го изкараме. Това е една спалня. Ето тук навътре в зоната на здрача има, не се вижда, че има буркани в тези долапи. Тук има една печка също, лястовички, тази стара спалня. Добре. Междувременно Бат Валю разцепва тук с резачката. Не остана много от навеса, почти го сгънахме. Оставяй ги отстрани. Първо правилните, да. Те плюват. Ще махнем, тя изгнила. Това всичкото трябва да го после малко по малко да го разкараме. Това гараж кирпичен, бе? Да бе, аз ще го събарям. Той има бетонна плоча върху кирпича, виж, той е почнал да се руши. Освен това той е супер малък. Вътре нисък, тесен, нищо не мога да сложиш. Продължава да се трупат съкровища от мазето. А това е само първото мазе. И колко още има душа? Още толкова. Ма другото е по-празно. Тия хора са били много прибрани. О, като всеки човек през соца. Трупали са, да има. Не остана много от навеса. После ще само остана да съборим и тази старата част. Най-изгнилата. Искаш да ти помогна? Да ги дръпна отдолу, те ще паднат. По-хубаво си махни стълбата да ни я смачка. Ми трябва да слезнеш. Няма. Дай, слез да ги дръпнем, да дръпнем отдолу. Я ще реже тук, че са вързани тия. Бе, дай ще ги дръпнем, те ще паднат всички долу, ще ги режем. Ай, слизай. Абе, дръпни стълбата, бе, човек. Не. Значи, като мине багера от тука, да съберем боклуците. Първо трябва, нали, тук тия, каквото може да става за горене, да го нарежем, всичко друго ще го изхвърлим. И като мине багера да разчисти тия постройки. Ще натвари основния буклук. Той ще ги изхвърли, да, багера с камион. Ще ги изхвърли. И тук има някакъв голям паек. Аз съм телеманиак. И след това Ицка? След това почваме да оправим вътре. То трябва да се направи туалетна баня, таваните трябва да се оправят. Значи тук вече майстор. То в тази календарна година няма да стане. Не, мисълта ми, каква е идеята? Тази календарна година няма да стане и дограмите трябва да се сменят. Значи от тук, след като разчистиш, оттам нататък майстори. Къде е майстори, къде е Ристио сам ще ги чисти. Тоест, то може някъде да се скачваш. Махай го, имам достатъчно такива столови, той е отишъл. Добре. Достатъчно вътре имам здрави, той не е здрав. Затова съм го изхвърлил. Аз каквото... Тук май свърши двора. Той нали е лекар, бе? Той се интересува от медицински снимки. Тя умря ли, ма? Тя хартиите дай ги. Тя умря ли, ма? Дай да фарм той душек. Хайде, идвам да ти помогна, че той много тежи този големия. Ще имам се скупена бира, защото тая не мога да стана бира. Дайте ще ходим някой път на опера, аз никога не съм ходила на Горе-долу се позачистиха боклуците. Поизнесахме бая от тях. Яйцето, Къде да го сложим? Това е яйце динозавърско. Ми в контейнера, заедно с бурканчето. Как с бурканчета? Бурканчета са в стъкларията.
За тук не остана време утре. Махнахме поне висящите неща, да не паднат някой на главата. И остават ходилник, печка, легло. Леглото е добре, бива го. Поне рамките. От двете страни таблите. Рамката ще изхвърлим. Здравейте, солмени чашки. Тъжно, ще ги изхвърлим. Не ми трябва. Ето го подземието, дето остана да се чисти някой друг път. Станаха там в края му някакви боклуци, ама нямаме сили и време сега. Най-накрая навеса го няма. Хич не ми се искаше да го събарям, но беше почнал да си отива. Тук от останалата част може да се види колко много изгнили елементи има и просто се беше деформирал. Сега се превърна в купчина за горене. По-хубавите елементи ги събрахме и тук. И е там вътре. Тия дет стават за нещо. Тия дет не стават, печката. Отделно голяма работа беше свършена вътре в мазетата. И в тази лятната кухня, въпреки че тя остана недовършена. Има още по нея, но пак се извадиха повечето мебели. Тук малко чувалче с буклук останаха, дето трябва да изхвърлим. Няма ги вече бурканите, няма прахоляк, мръсотия, паежини. Те ме помолиха да не ги бутам, не знам, ще решим какво ще правя с тях. Героите са уморени, другите си тръгнаха. Кажи нещо за финал. Като кралицата. Ето ни след един месец, пак сме на обекта в Бад Вало, да изкъртим, да изрежем, каквото изкъртихме миналия път. Трябва да нарежем тия всичките дърва. Ето така се прави, слагаш си крака. Точно така. Крака с джапанките. И режем дървата, да може да ги приберем за зимата. След като изрежем всичката тази купчина дърва, общо взето ще отрежа, което не ми трябва от другите дървета. Ще отрежа тази ограда и викам багера да идва да събира. Да бутаме тази барака. Тази барака тя вече почти падна. Ето ще ви я покажа. Докато събарихме навеса, тя съвсем се килна и скоро ще падне сама, даже и без наша помощ. Общо взето си имам много домашни задължения и много работа и нямам никакво време да идвам на къщата. Както последния път, откакто дойдохме преди един месец, така нищо не е мръднало. Се залавяме за работа, защото няма време. Да, ти слава. Мисля, че е здрав. Ядено е здрав. Това според тебе и дали е здрава? Те са здрави, но трябва да се напускат. Те ще са за такива временни някакви неща просто. Какво си мислиш? Няма да правя по-хрипно. Това е здрава, това ще няма болежа. Сега тая ограда, тук поне. Аз като ходих по нея е здрава. Тя трябваше да покрие с тия керамиди да не е тя може да набият спирони, както аз съм направил нашата къща, слагат се арматурна тел и се измазват. Да знаеш. И става много здрава. Тя е по принцип здрава. Ами, ние ще я запазим тук в тази зона. Иначе тия стени са... Не, това ще го бутне. Тук цялата плевня, аз ще си направя нов навес. Това ти си преценява, за мен не става. И е много яко. Я има, там е дървояди, но няма гнилоч.
дървоядите... Те дървоядите, ако са много, те правят билата. Да, това е просто. Ти няма ли ги? Кое? И ти е на две. Чупи ги като искаш. Слагай повече. Аз затова ти слагам една върху друга. Сложи поне 5. Нали си внук на бачва? Да. Хей! Не ми ги слагай. Казахте ли си обуваш обувки? Не от обувките, бе. Голям се жули. Както виждате, работата върви бавно, точно и трудно. Много отворони. Трябва да ги махаме на ръка, няма как да се забиват. Иначе постоянно се забиват в веригата и става лошо. Малко по малко. Купчинката с нарязани дърва расте, купчинката с спасени дървета също расте. Бавно, малко по малко. Голям растеж. Сега почваме. След малко стана време за обяд. Ще хапнем и продължаваме. Значи кестена е много красиви дървета. Кестени ще сложим в другия имот по северната страна. Не ще ябълки, сради си ябълки. С презумпцията, че ще ги... Когато купиш един фризер за зеленчуци, Това ще го отрежа, не мога да и като купиш един фризер за зеленчуци, сега ти не знам дали си вегетарианец. Жена ти е вегетарианец. Не съм вегетарианец. Не си. Децата също не са. Само жена ти не е. Само тя не е. Децата, знаеш как лапат пържолки и кюфтенца? Не мога да намеря нещо, не спирам. Няма бе, то тук е царството на целовите оградите, пироните, това ти е зарязане, ли? Това ти е зарязане. Кажи го, зеле, това не ми пречи, ако искаш удари. Ай, това царство няма да ти робиш. Значи, тя къщата не е преди 9, така ли? Да. Аз не чекам. Не, след 9 септември, но на 47 още е царство България. Да, ще ти кажа 47. Да, то още е било царство Не, България. след 9. След 9, ама още не е станало съвсем... В смисъл, все още има отечествен фронт, не е само БКП на власт. Ясно. Не, ама е. Предимно, но не е само. После да ти я разчистим. Изборите не са ли минали още? Те 47 декември ставаме република. Да. Затова ти казвам, че е строено преди това. Не, след 9 строя. След 9, ама преди Народната република. Да, още фабриките действат като част. Като частни, да. И тяхните собственици тръпнат. Някои вече са успяли да ги продадат и да избягат, а които не са, чакат за колени. Опа! Елото да справя там някакъв стил. Имало маткап. Какво е маткап? Ръчна бормашина. Едно се върти такова. Да, виждал съм, да. И тъй като се води от дребен собственик, конфискували му. Национализирали. Национализирали му. Аз нямах идея. Ама това много тежи. Това много тежи. То много хубаво бе, човек. Как бе? Това е изядено. Мисля, че е хубаво, гледай го. Много тежи бе. Да, ма виж тук какво е запрашено. Бяло, ето вика, он е бяло. Що бе бяло? Махай. Започваме много интересна част от ремонта. Преди време, това е малкото подземие, или така както аз го наричам скривалището. И преди време забелязах, че ето онези двата вертикала ми изглеждат малко проядни от дървеници. И понеже подвата конструкция стъпва върху тях,
Решихме, тази града, дето извадихме от навеса, точно така от навеса излезна, да монтираме тук горе, дублираща до тази с нови вертикали. И сега точно това опитваме да направим с Валю. Това камък го закопах здраво в земята. Сега ще го замажа с малко цимент, да сложа и другия върху него. И това ще е първата стъпка. От другия край ще направим още една, да ни е чиста работа. Успяхме с много пот и сълзи и кръв да закрепим тази дублиращата града, временно с тези подпорки, докато стегне цимента на трите камъка отдолу под нея. Беше бая трудно и бая тежко. На всичко отгоре трябваше да работим с гънати. Там, особено в онзи край, където е най-ниското. Не знам дали се вижда добре. Но вече имаме дублираща града. И като изсъхне цимента, ще изрежа едни нови. Имам една чисто нова града 16x16, която остана от покрива. И от нея ще изрежа едни попчета да подпра тази. Кендие, слънцето тръгна да залязва. Скоро ще дойде края на на работния ден. Искам да кажа на свободата. Ще дойде свободата. Твоите деца са големи вече. Моите са малко. Да, не съм да се радваме на внучето. Ето го внучето. Я? И пупу. Да ви радвам много. Другата седмица обещаха, че пак ще дойде. Рядко идва. Това работи ли още или не? Кое? Здравей. Да. Работи. Показно. Така. Подпираме и реже. Подпираме и реже. Подпираме и реже. И така еднообразно до края на света. Лошото е, че края няма да дойде скоро. Ни до края на дървата. Защото светът е голям. И обход дебне от всякъде. Ей, маменката ти! Аз 3 пъти се опитвай да го вади. Ще се забравям, че голям лещ и се го оставя. Мале, много здраво това дърво, не знам какво е. По нашия край само дъб, тук може да има и бук. Все пак е средна гора. Като гледам, май не е дъбо, може би букове. Къде кой? Пред нас е имало дъбови кори. И за това на времето всичко е било дъб. В момента има само магазини с чам. Чам, той другото е скъпо. За съжаление, и да искаш да си купиш хубав материал, трудно. Направи отстъпка там, каквото каза. Ама, защо ме минаваш тази мембрана? Тя мембраната ми е важна. Аз се спукат утре една керамида, тръгне надолу, ще ми намукри дъските, ще остави там водата и той какво да прави. И се оказа, че в нашия сел мембраната струва по-евтина и 100 пъти по-хубаво. Нито пуска отгоре, пуска отдолу, пуска отгоре, не пуска. Откуми да спре. Това е мембрана. Както не е направено, тече водата ни. Ти ще ми кажеш кой е направено. То си има. Какво представлява мембрана? И как успя и по-скъпо от хубавата да ми я пробутаме. Това е точно такъв мошенник. Точно баш мошенник. Това е същия, видите, тази седя хубавата мембрана. Тук ми една закай за мошенници. И после ми показва другата съвсем
футболка, отвънка с найлон, с етикет, с страната, дето показва от коя страна да се сложи, има такива надписи. Няма нищо, не. Ти мошеници. И се ядоса. Така няма те вземаш и продадеш на някой друг. Ние сме направили кай училището в Калояно. А ти училища му правиш, като са държавни поръчки. Ти уния гледа да крадат. Какво ми разправиш ти? Училище, кой взел за училище? Кай ли някой си взел за къщата? Рязахме дърва и купчината още седи, обаче нямат край. И сега почнахме да ги прибираме. Обаче вече час и нещо ги прибираме нарязаните. Просто не знам, аз малко се отчаях и реших, че май ще ни трябва помощ. Свързахме се тук с някакви местни хора. Сега ще пазарим за някакви пари да ги нарежат всичките. Това е голяма играчка. Трябва да ги вадиш от купчината, да им зачупаш пироните, да ги разделяш тия, дето още са свързани. После трябва да се режат, след това трябва да се прибират. Какво се забъркахме? Няма нищо. Ще се прави малко по малко с помощта на местните хора. Ще ги нарежем и ще ги приберем. Има поне още толкова да приберем днес. Преди да се стъмни. Така че, айде да се захващам за работа. Прибрахме ги. Си е толкова за днеска. Слънцето и без това се скри. Айде ходим да почиваме. Отрепани сме и се прибираме с бат Валю. Много хубава работа свършихме днеска, обаче за съжаление беше много далеч от това, което очаквах. Стиските палци, ще го измислим да разчистим по-бързо този двор и да идва багера и да събира бокуците, че имаме да седим дървчета. После имаме да правим вътре по къщата сумата и неща, но това ще е в по-нататъчни епизоди. Айде, чао!